Българският тарикат решава да прави бизнес. Не защото има идея, а защото е гледал 2 мотивационни видеа и едно интервю на човек, който фалира 3 пъти, но вече има подкаст. Бизнесът започва с изречението «Тука има много пари, брат, просто никой не ги взима правилно». Какви пари? Откъде идват? И защо не ги взима никой? Няма значение. Важното е, че той ги е усетил. Фирмата се отваря, защото днес е модерно да имаш фирма. Все едно е нов модел телефон. Не знаеш как работи, но изглежда яко, когато кажеш «Аз имам фирма». Счетоводителката е една жена, която говори бързо, използва думи като активи и пасиви. И всеки път, когато я слушаш, кимаш, без да разбираш нищо, но се чувстваш много бизнесмен. Договори не се четат, защото ако ги четеш, може да се откажеш, а ние не се отказваме. Кешът е цар, защото кешът не пита, не звъни, не пише имейли и не идва с въпроси от сорта «Защо няма оборот?». Фактурата е като легенда. Всички са чували за нея, но никой не е сигурен дали съществува. Заплатата е стартова, мотивираща и временна, което означава ниска, обидна и завинаги. Осигуровките са на минималното, защото човекът е млад, здрав и безсмъртен, поне докато не му трябва болничен. Работното време е гъвкаво. Ти работиш винаги. Той е зает. Сроковете са ориентировачни. Ако кажеш утре, имаш предвид някога. Ако кажеш скоро, имаш предвид никога. Клиентът винаги греши, защото клиентът не разбира колко е трудно да си гений без пари. Конкуренцията не е по-добра, тя просто краде, има човек и сигурно пере нещо, иначе няма логика да им върви. Когато бизнесът не върви, проблемът не е в бизнес модела, а в държавата, пазара, кризата, времето, клиентите и това, че хората нямат пари. Но странно защо все имат пари за другите. Българският тарикат обича да казва «Аз съм си сам шеф», което означава работя по цял ден, ядосан съм на всички и пак нямам пари, но поне мога да псувам на глас. Най-смешното е, че всяка вечер, с нулев оборот и пълна маса, той обяснява как в България бизнес не се прави, докато е живото доказателство защо не се прави. И ако му кажеш нещо логично, той се обижда, защото логиката убива предприемаческия дух. Но това още не е върхът. В следващия епизод българският тарикат излиза навън в реалния живот и там вече става цирк без билет.